Денески играме Geometry Dash World, моето име е Максим и продължуваме така ще става. От приходната епизода не го поминахме третият, а и аз сега го поминах и както гледате, аз съм Синджи Залазан и сега сме на четвъртият. Я, ова притице моде, съм го помнял. А сега колко е влака, яко! Вау! Вау, та фак! Ау, уме, фак! Само колко е яко влака! Само да видите накрая. Добре. Да, за сега добро ми иде. Бро, what the fuck? Не! Звукът на мен. Бро, what the wow? Какво е, вака яко. Знам дека сто пъти просто... Ой, яко е! Вака летиш, леташ. Не, ова изгледа какво помнила, но на 10 години. На първи път и втори път ни беше най-добър и пак това сме по фейскем. И пак на телефон. Не може! Не може! Пусо, Синджири ме на врат! Дай, може да снимаме мини хорор мини филм за 27 октябре. А сега имаме 26, но ще само ще един. И фон. Добре, вода как е дойдало на. Сега. И пълна рекламата. Ще са и... Да. Вие не ви оставили, зато я я гледам. Ева, за минути. Бро. Е, тук е звездата. Тук е. А да ви покажам на овие колкото видео лесно. Значи не можам да се прашам, защото остава по земя кава чекпоинт нещо или спаунпоинт. Така нещо. И да ви го покажам ага краята и лесно. Айде ви го покажам ага. Идем от овде, от овде. Пак съм така. Тук е лака и кака лики, така тики. Лака е тук. И да, е тук. И лака се прави. И тук е падеш долу. И това ти е краято. Лака се прави. За така без тема. Пойде фейка. Но, така не помог. Сега, какво мислите ми се на... Ран, де концентрирана. А, фак. Никога да го поминаме. Снимаме. Бакът цяло време гледа по камера. Да се не гледам на камера. Ще не искам да резикувам, така ще показава. Не е уиго. Ха-ха-ха.
Ne mogu da nikom nisam. Ušto je najbitnije od tebe. Ne mogu. Inako geometrik dreši napravljena za da si ga škršli do telefona, ti je tabletak. Sada mene moj drugar Mario vikaše da tako mu došao do 300. Nešto je probao 300 pak, da ga pomenuo ko si levo. Sum, hej, majka mi je upozali na raketa, se patila. Što su lanci ti zigrali? Se snimamo. Ajde, možeš ti to to. Okej, 6 minuti, ja mislim da ga završim tako da pozdravite ili ne? Što? Da. Ili ne, nema, užite, ne. Da ne ga pominam. No, 8 minuta kad snimam ako tebe. I jedan sat. Što, nema jedan sat. Jedan sat. I dobro, ako si još ovaj epizod, stavite like, pripratite se na moj kanal, pišite dole u komentarite i dajte se kada ušte i drugati epizodam ti se navežbam. I da snimame utre. Voško može biti, zato. Ćao!